За четвърта поредна година Враца ще стане домакин на Национален фолклорен събор Леденика. Събитието ще се проведе на 22 и 23 юни във Врачанския Балкан. Десетки ще са групите, танцовите и певческите състави, както изпълнителите за автентичен и обработен фолклор от различни етнографски области на България. Тази година новите акценти в програмата са народна борба и конкурс за автентични носии. Демонстрации на народни борби на 22 в събота. На демонстрацията ще участват на европейски шампиони по борба. Тази година ще има и конкурс за автентични народни носии, който ще се случи на 23 юни след сватбения ритуал. За първи път ще се включат състави от Варна и Разград. Колоритност и уникалност на фестивала ще придадат тази годишните победители от Международен фестивал Сурова в Перник, мечкарска група при Народно читалище Паиси Хилендарски от село Кралев дол. Участието им на 22 юни ще започне с факелно шествие, след това ще бъдат представена възстановка на традиционен обичай от селото. В рамките на двата фестивални дни на Национален фолклорен събор Леденика ще бъде обособен хайдушки кът. Ще има изложено старинно и възрожденско оръжие на българските войводи и комити. За децата са предвидени образователни игри, ще се сформират и чети. И тази година гостите на събора ще се потопят в магията на нестинарските танци. Атрактивен акцент в програмата ще бъде надиграването между 9 фолклорни клуба с над 200 участници от Враца, София, Козлодуй и Мездра. А кулминацията е при създаването на северняшката сватба. Ритуал ще се състои на 23 юни, събота, от 12 часа. Началото ще бъде дадено от Националната гайдарска асоциация и неповторимата Валия Балканска и Петър Янев. Младоженците, които избрахме тази година, които ще се венчаят сред красивата природа на Врачанския Балкан, са Петя и Калин. И двамата живеят в Брюксел, като тенденцията е, като така поработят активно за Европейския съюз и България и в частност за Враца, да се завърнат. Адрес-кодът остава задължителен. Над 700 са се записали до момента да участват в сватбената гощавка, като знаете, че задължително изискванията да бъдат с народни носии. За любителите на къмпинговането ще има обособен терен в близост до атракционен парк Леденика. Предвидели сме заради красивия пейзаж на горна лифтова станция да бъдат обособени местата за кемпери и каравани. А за палатките ще бъдат близо до пещерата Леденика, така че да бъде максимално близо. Каменов акцентира и върху темата с транспорта до Леденика. Транспортът ще бъде отново безплатен от горна лифтова станция до самото място. Преговаряме в момента с транспортната фирма, която ще осигури транспорта, той да бъде безплатен и от Враца. Така че надградиме това, което започнахме с колегите от Римекс. На ботевите дни хората им хареса. Целта на Национален фолклорен събор Леденика е да съхранят хилядолетните традиции на българския народ и да се запазят културните ценности. Фестивалът спечели първа награда в категория Духът на България в обявения от Министерството на туризма конкурс, както и приз за фестивален туризъм на Балканските награди за туристическа индустрия.